Здравейте, приятели! Аз съм Иво и съм част от тренинг екипа на Софтуерния университет. Искам да ви поканя на безплатния семинар IT Talks, който ще се проведе в сградата на Софтуерния университет на 5 март от 7 часа. Там аз и моите колеги Ивайло Папазов и Светлин Гълов ще поговорим за това как програмирането променя света, в който живеем. Така че вземете си въпросите и доброто настроение и ви очакваме!